Продължаваме с темата, свързана с източването на пари от здравната каса. Над 1 милион и 100 хиляди се твърди, че са източени от двама души от касата в Пловдив на ръководни позиции. Един я отговаря всъщност за аптеките, другия за контрола. Това обяви вчера прокуратурата. Бяха арестувани с подкуп от 50 хиляди лева в една кола, а после броиха е така на улицата отново, банкнота по банкнота и ги описваха. Ние ще говорим след малко с представители на пациентска организация и с един от големите собственици на аптеки, за да разсъждаваме за тази схема, по която се допуска за един и същи пациент да се плати на два пъти. Става дума за лекарство от порядъка на, за пациент 25-30 хиляди лева. Толкова скъпи лекарства. Не на два пъти, а два пъти направо. Точно така. Да. Умножаваме по два пъти. Единия път пациента си получава реално от аптека това, което му е предписано от здравната каса, плаща се. Но втори път касата, тук явно е проблема, дали заради липса на софтуер, липса на контрол или корупция на всяко ниво. Касата втори път на същия пациент, със същото име, със същото ЕГН, със същото заболяване, със същото лекарство, плаща още веднъж. Вече през онлайн аптека и така е станало източването. Ще говорим сега с Румен Попов, окръжен прокурор на Пловдив. Добро утро, здравейте! Добро утро! Горе-долу вчера от обясненията на пресконференцията разбрахме и се опитах и сега отново да го обясним, как за едно и също нещо се плаща два пъти и втория път си е, представлява чиста кражба. Въпросът ми, господин Попов, е проследихте ли дали на централно ниво не е проблема в здравната каса, която позволява това нещо да се случва? Пациентите си имат имена, ЕГН, заболяване и би трябвало поведнъж, ако има един файл с една отметка, да се вижда в този файл или таблица, че веднъж вече е платено. Да няма втори път. Това е въпросът. Разбрах ви. Към настоящия момент с категоричност не е установено дали има замесени лица на централно ниво, както вие преди малко определихте. Не, можем да кажем, че... Защо се случва това? На централно ниво не е ли проблема? Аз не го твърдя, щях да съм прокурор, иначе ваш колега. В момента не може да твърдим, че има проблем на централно ниво, освен че обвиняемите длъжностни лица се възползвали от, както вие преди малко казахте, несъвършенства в софтуера, познания в тяхната област, контролната дейност и са извършили престъплението. А можем ли да твърдим тогава, че това е прецедент? Има ли начин вие да проследите от кога е започнало това, при конкретно задържаните хора? Задължително ще проследим при конкретно задържаните хора, като ще предприемем мерки. Все още сме в рамките на първите 48 часа от активното разследване за това дали се е случвало и по отношение на други пациенти. Има такива данни, макар и не в такива размери. Нека така да се изразя към настоящия момент. Този 1 100 000, които са изчислени и ясно, че са източени, от колко пациента се получава? Тоест, с данните на колко пациенти е злоупотребено, така че да стигнем до тази сума? Между 40 и 50 пациента за годината. Само 40-50 пациента правят 1 100 000 като разход. Имайте предвид, че някои от лекарствата, това са хора, които действително се нуждават тези живот спасяващи лекарства, струват и между 25 и 35 хиляди лева. Два пъти в месеца, един... Два пациента за месец 70 хиляди лева. Вчерашната, извинявайте, онзи ден в сряда, сумата от 89 хиляди лева беше по рецепти за 4 пациента само. Има ли начин пациента да се усети, да разбере, че това се случва на негов гръб? Не. Или такъв сигнал не трябва да бъде подаден не само от някой вътрешен човек, за да разберете вие и да се задействате, че има такава схема? Сигнала трябва да се подаде от служителите в контролната дейност, които са пряко подчинени на началника на сектора контрол на аптеките. Това е обвиняемия Манев, а той е пряко подчинен на директора на дирекцията, обвиняемия Деспотов. Така че при създадената от тях схема от длъжностните лица последните 2 или 3 години в Пловдивска област почти не са извършвани проверки на аптеки на място, дали съществуват или не. Сами можете да си представите колко благодатна е била почвата, имайки предвид ръководните им длъжности да правят буквално каквото си искат.
А вчера сте коментирали, но днес ви моля за повече подробности, с повече думи да опишем състоянието, начина на живот на задържаните две лица. Прочетох, че един има някакво имение, ако това е думата, за имота край Пловдив и разполагат с много автомобили. Дайте повече информация на какво се натъквате като лайфстайл. За много автомобили не сме твърдяли. Действително, на дадени от нас брифинг стана въпрос, че единия от обвиняемите Деспотов демонстрира по времето на наблюдението от наша страна, включително, разбира се, използване на специални разузнавателни средства, изключително висок жизнен стандарт. Имаме наблюдение върху това към настоящия момент какво притежава, къде притежава. Парите са значително, които сме намерили, значително повече от тези, които са намерени в него като подкуп. Колко? Говоря за парите, които бяха открити при над 15 претърсвания и изземвания в сряда. Разследването по отношение на парнеят на пари е задължително, но надявам се, разбирате, за 48 часа трудно можем да обвържем такова обвинение в рамките на толкова кратък срок. Добре, разбрахме, че общо 60% са отивали при тях. Смисъл, че на времето имахме мистър 10%, тук имаме 60%, доста голям дял от източеното остава в тези двамата. Точно, конкретно. Благодаря ви, ще разчитаме на още и допълнителна информация. Аз ще отида при нашите първи гости по тази тема. Станимир Хесърджиев от Национална пациентска организация, Николай Костов, който е собственик на Верига аптеки. Добро утро и добре дошли. Без аз специално да съм в час с това каква е схемата, мисля, че я разбрах до там, за да попитам дали това не може да се случва във всяка една здравна каса по начина, по който се случва там, и дали не трябва да има на централно ниво една много по-добра грижа за нашите пари в касата, така че когато за един човек му се отметне, че е взел лекарства за 30 000 и реално ги е получил, както е ставало с тези пациенти, няма някой друг да му ги напише втори път и парите да изчезват. Какъв е този контрол, ако изобщо има контрол? Първо, нагло. Изключително нагло на фона на постоянното обясняване, че няма пари, затова няма да има лекарства за това дете, за това и така нататък. Да, сам си плащаш консумативи, сам си плащаш медицински изделия. Очевидно, тази схема е добре измислена, добре смазана, добре работила. Факта, че тя работи в Пловдив и то в продължение на години, за да помогне на този човек да има такъв статут на живот и такова охолство, показва, че абсолютно е възможно тази схема да се случва и на други места. Страшно звучи всичко това и се надявам прокуратурата наистина да стигне до край, но тук сте прав. На централно ниво здравната каса би трябвало, има софтуери, инвестират се милиони и какво ли не, които трябва да засичат точно такива неща. На едно и също ЕГН да има две плащания за едно и също нещо. Това ми се струва, че би трябвало да се вижда тук. Господин Костов, имате много аптеки. Възможно ли е ваши служители да получават срещу имената им два пъти заплата всеки месец и те да не знаете някой да взима втората заплата една година и вие да покривате този разход? Това е най-голямата загадка всъщност. Как така се дублират имена? Това показва, че всичко е тръгнало точно от хора вътре в здравната каса, както и показва следствието. Те са измислили схемата, защото няма как външен човек да знае, че съществува такава пробойна в системата на здравната каса. Това е направено вътре в регионалната здравна каса. Кажете ми, може би хората, които получават лекарства по този начин, са наясно, но идвайки с такава рецепта за такова скъпо лекарство в една аптека, няма ли софтуер, в който вие да влезете и да видите, че това е човека срещу вас, да си покаже личната карта? Има много документи. А пък ако ви излезе, че веднъж са дадени и получени платени от някаква друга аптека, на вас да ви даде червена лампичка? В принцип нямаме право на един същ човек за по-малко от 30 дни да го отпуснем два пъти. Нас ни глобяват и просто не разрешават такова нещо. То се отнася за всички лекарства. Не, тук онлайн изобщо не работи, защото онлайн аптеките изобщо не се занимават с такъв тип лекарства. Просто си затваряме. Не, тук объркването идва от термина виртуална аптека. Искали се да кажат фиктивна аптека по-скоро. Такава, която не извършва дейност и е създадена
специално и само за тази схема. Здравната каса, не знаете ли, че има аптека, която не съществува, само е регистрирана. Това... Това човек малоимотен, който го разследва икономическата полиция. Този, който това... проверява аптеките физически... Е организатор на схема. Абсолютно. Да. А всъщност този, който трябва да регистрира, да провери аптеката и всичко останало, е организатор на схемата, което показва, че те са създали тези фиктивни аптеки единствено и само да се възползват от тази схема. Но друго искам да кажа. Спомнете се тези лекарства, години наред пациентите се бориха за тях, защото това бяха нови лекарства, животоспасяващи наистина. За хепатит С. За първи път се лекуват тези заболявания. Добри цени постигна здравната каса, тук и във вашето студио сме говорили. Това са лекарства, които спасяват животи. През иглени уши минават пациентите през ад, изследвания, комисии, само и само да стигнат до това лечение. И в един момент едни хора с някаква документна измама или там както са го правили, познавайки софтуера, на името на този пациент успяват втори път да вземат тия пари, за които пациента и мило и драго и техните доктори са дали, за да може той да мине през всички възможни комисии да се здобие с заветния документ и рецепт. Как може да се подобри този софтуер? Аз не мога да повярвам, че това се случва. Имам приятел, който е принуден на 130 км да пътува всеки месец лично в друг град. И му казват, лично трябва да идваш да си ги взимаш от болничната аптека, само и само за да не стават измами и се дават под номер пази опаковката, за да се отчете всяко едно хапченце, 7000 на месец. Как така едни хора са подложени в иглени уши, а накрая нямаме софтуер, който да отбелязва лекарства са дадени на този това пациент? Това е много сериозен сигнал. За пробив изобщо в контролната система на здравната каса и най-вероятно по другите регионални каси е възможно да съществува нещо подобно. Макар че аз отдавна го предвиждах подобна схема, като аз си мислех, че е възможно и най-вероятно някъде се случва да има фиктивни клиенти, пациенти. Защото по системата могат да се раздават подкупи и да се създават съвсем истински клиенти, които всъщност не са болни, за да получават тук такива лекарства. Тук вече говорим за съществуващи ЕГН-та и имена на абсолютно истински хора могат на вас, примерно като платят на хората, от които зависи издаването на протокола, да ви издадат протокол, да ви изкарат, че сте болни от хепатит С. И да взимам лекарства и вие да взимате 25 000 и после да ви ги осребряват от някъде си. Контрола при изписването, нали казвате пък, че е много това голям? Това казвам. Това са лекарства, които са така нареченото скъпоструващо лечение по протоколи. Това са няколко заболявания, които наистина са скъпи. Хепатит, множествена склероза. За истинските болни. Точно така. За истинските болни наистина на такъв тормоз са подложени хората. През месец да ходят, да получават рецепти, пък през 3 месеца лежат в болница, болните от хепатит без да ги изследват. Аптеките са подложени на тормоз. Само и само да не би някой от хубаво да пие лекарства, дали, които са за хепатит, за онкология и така нататък. Всъщност, истинският контрол трябва да бъде насочен към тези, които позволяват подобни схеми да се случват, а те не могат да се случат без хора и участието на хора по високите етажи на регионалните здравни каси на този етап. Аз искрено се надявам да се стигне до дъното и да се види дали някой на централно ниво в НЗЛК не е замесен и не си е затварял очи. Това са сериозни суми. То е 1 милион който сега виждаме, вероятно те са много повече милиони, както казаха представителите на прокуратурата, защото явно е имало и други подобни схеми за такива лекарства, за да се стигне този начин на живот, този човек. Той е 1 милион, изчезвайки така без реални пациенти, някой трябва да му светне лампа. Най-малкото има бюджетари в здравната каса, които седят, гледат цифри. Непрестанно надзорния съвет се казва пари, няма, свършват да. Парите, лекарствата изчезват. Да, така е. Не е луд само той, който яде от кацата, но и този, който му дава от здравната каца, в каквато тя се превръща за такива хора. Кажете ми накрая някакъв наистина конкретен съвет към Жени Начева ли отговарящата за това, да. Или към тези, които трябва да пазят нашите пари да ги управляват добре. Мълчат за сега, нямат коментар по темата. Дайте им съвет, защото очевидно се нуждаят от такъв. Спешно информационната система. Та информационна система, която непрестанно се прави, продължава да бъде устарялата, устаряла. Тая система, ако работеше както трябва, веднага щеше да светне. Може и нарочно да не работи. Може и нарочно да не работи. Не знам. Искам да кажа, че цялата здравна каса е тласната в неправилна посока по отношение на контрола. За съжаление. Всяка година се сключват договори между съсловната организация и здравната каса и, за съжаление, съсловната организация в тези договори се възползва от това, че
се възползва от здравната каса, за да осъществява тя основно съсловен контрол. Тоест, тя е тласната в посока не да пази парите на хората, а да пази интересите на съсловната организация. Може ли малко да тласнем... Да пазим интереса на хората. Значи, всъщност здравната каса се интересува от неща, от които и проверява. И хвърля целия си ресурс, контрол за неща, за които изобщо не интересуват и нямат отношение към парите на хората. И си губи времето и ресурса, и на практика ни остава ресурс, за да проверява това, което трябва. Реално. Да. И ще ви кажа, проверява работното време на аптеките, проверява това, дали фармацевт е отпуснал рецепта, за колко минути, за не знам си какви глупости. Разбирате ли? Но това, как се разходват парите реално, не се проверява. Много ви благодаря. В финала на разговор може да си завършим със съмнението, че тази схема така работеща. Върха на айсберга, вероятно. 28 каси. Възможно е това да се случва на други места, разбираме ние. Много ви благодаря. Продължаваме с новините.